Добро утро, хора. Това видео няма да бъде упреко. Катерим сега нагоре към Тодорка. Кочки, чао, кончето. Някакси много се зарадвах. Да, от го да вали. Грамотевично. Няма кой друг да ми се навие на къла. Никакви серпентини. Подивчани забилки на ени ден в Пирин. Потънали в преспа сняг. Сигурно ще джаска по-късно. Аре, ей, по-бързо. Аз лично останах почти без вода. Пълниш го с сняг и бижу. Ама много сте сладки, бе, ще ви изям. Чухте ли? Как се слиза от тука? Това ще узнаят. Ключа за стаята, в която стая е ключа за едната кола. Грамотевиците вече тъмън започна да върви и усилва още повече. Айде! Това беше много яка тренировка. Ей, оттам идваме. Банските старчета. Що па да не се кача на високо? Идват всеки момент. О, много са. Давай, Гено! Няма никакво значение дали си мъж и жена. Не можеш ли да говориш по-изтънчено, по-книжовно? Какъв е този вандалски реч? Кому ви нужно? Ето ни възпитани момичета. О, това се клати. Връх Пирен е в облаци. Щастлив съм, че и тук успях да дойда. Това е нашето хоби, това ни зарежда, това ни кара да се чувстваме щастливи и свободни. Благодаря, че гледахте и това видео. Привет, привет, добро утро. Привет. Как те? Вие нещо много мило говорите. Младежите там. Добро утро, хора. Това видео няма да бъде както обикновено с много бягане и от някои състезания. Напротив, ние си го организираме с цел да направим една тренировка по част от трасето на Пирен Екстрим. Тъй като дамите тук ще имат възможността, живот и здраве, с няколко месеца да вземат участие в него. Та да се почувстват малко по-сигурни, ще го направим трасето днес. И ти? Пустам. Това е една много голяма бъдеща звезда на Skyrunning България. Трябва ли ти? Специално Швеция. Представяме си в момента, че вече сме се спуснали от Върхвихрен. Направили сме тежкия участък Дуйно куче, кочки чао, кончето, котело и катерим сега нагоре към Тодорка. Сега тези отпред се спряха и като погледнах колко сме много, някакси много се зарадвах, защото сме много голяма група, отдавна сме били толкова голяма група и не бързаме, не гоним време. Да, се изджаскаме в Италия. Осем, седем. Да, от го да вали към 3 часа. Най-вероятно ще има някакво включване по грамотевично. На Вихрен вече има някакви облаци.
Няма кой друг да ми се навие на къла. Само най-щурата. Иванка Петова. С нея решихме да цепим напряко. Упреко. Никакви серпентини. Директно нагоре. Тренировка. Пловдивчани за билки на Еньов ден в Пирин. Потънали в преспа сняг. Шок и ужас видео. Със сигурност ще джаска по-късно. Дай Боже само вече да ни фани от другата страна на Тодорка. Аре, вей, по-бързо! Ай! Оооо! Аз лично останах почти без вода и добрата стара схема. Отваряш мекчето, пълниш го с сняг, след малко се разтапя и бижу, хладничка, водичка, топ. Ама много сте сладки бе, ще ви изям. Ама какви сте такива сладурчета бе? 80% от групата не знае откъде трябва да слезем, откъде трябва да минем. Ама това ще узнаят. Който е бил по трасето на Пирин Екстрим, знае за какво говоря. Чухте ли? Как се слиза от тук? Не се слиза. На Баско. Виж къде е Баско? Не знам дали може да видите, за някъде ето там е хижа академик. You climb the mountain high. You want a million miles to get this snow. Oh, you can't stop now. You can't stop now. You can't stop now.
I'm changing. They could even think that it's already done. You can't kill this momentum. They could try to stop you, but you're still gonna run. Been there, done that, never look back. Go get it, yeah. You climb the mountain high. Ага, пусни се, бе! Да, яко! I'ma run this town. Fire in my soul, got my eyes on the ground. I can't help myself lately, can't turn myself down. I'm in love with you, baby, but... Който иска да еде, сега е момента. Надолу е само спускане, скоростно. I let you down, I can't die in this town. I won't die in this town. Hold up, homie, Les, wait a minute. Lately, y'all ain't even pay no visits. I can still hear the hater critics saying he ain't gonna make it, is he? Lately, I developed laser vision. Yeah, I burn through people in their cruel intentions. Crazy, you trying to play me? Boy, you wouldn't even make the scrimmage. Get your ass up and pass up your limits. Got these new rappers looking vintage. All I really do is eat spinach, count money up and hang with pretty women. I was driven, yeah, I had the vision. Then Goon came along and made it vivid. Haters living cause we really living. I'm a freight train, you a Honda Civic. Hold up, wait, let me get specific. If you pick a mission and you stay committed, stop transmitting and you really listen, you'll see that big collision, just a big transition. When it all goes down, I'm gonna run this time. I am my soul, got my eyes on me.
can't turn myself down. I'm in love with you, baby, but I let you down. I can't die in this town. I won't die in this town. Кой завърши, кой завърши преди катофа, бе? Като Стоян се разпореди. Понеже не съм си взел допълнителни батерии, а остават само 8% на камерата. Може би това са последните кадри от спускането. Следващите ще бъдат малко преди влизане в Банско. Спряхме един човек, качихме Данил на колата и го изпратихме нагоре към хижа Вихрен, защото в едната кола, с която дойдохме, се намира ключа за стаята, в която стая е ключа за едната кола, която после трябва да качи всички шофьори, за да вземат останалите коли отгоре. Момичета, само се обърнете, вижте откъде идваме. Ай, надолу, газ! Винаги е така съм се чудил. Once again, here we go. Know the name, know the flow. Turn me up a little more. I'm setting traps, I'm alone. You know you act. Гръмотевиците вече са много по-чести. Pick a place, nigga, pick a date. I go go cool, pick a low. Thought you was good, huh? Take you out back, drag you through the woods, huh? Thought I was weak, huh? You ain't see the work I put in all week, huh? Give me that, where the city at? Nitty gritty, this ain't gonna be pretty, Jack. Not afraid, get up out the way. Y'all used to hate, look at what you made. When it all goes down, I'ma run this town. Fire in my soul, got my eyes on the ground. I can't help myself lately, can't turn myself down. I'm in love with you, baby, but I let you down. I can't die in this town, I won't die in this town. Homie, last, wait a minute. Lately, y'all ain't even pay no visits. I can still hear the hater critics saying he ain't gonna make it easy. Lately, I developed laser vision. Yeah, I burn through people in their cruel intentions. Crazy, you trying to play me? Boy, you wouldn't even make the scrimmage. Get your ass up and pass up your limits. Got these new rappers looking vintage. All I really do is eat. Тома започна, бъде. Да не освежи малко. Добър завършик. Мале, последните някои видеа, завършвайки само вали. Слизаме надолу и усилваме още повече. Сякаш нарочно. Айде! Ху! Това беше много яка тренировка. Добре дошли! Ти набрал като видя, че гърми. Моля ти, провалих мото. Ей, оттам идваме. I'm a freight train, you a Honda Civic. Hold up, wait, let me get specific. If you pick a mission and you stay committed, stop transmitting and you really listen, you'll see that big collision, just a big transition. Изненада от Евлоги, направил ни медали. Много свежи. Не знам дали може да прочете какво пише на тях. Ванче, медала не се сваля. Медала не се сваля, благодаря много. Моля. Певчо, избухна си. Един медал. Кой медал? Медала не се сваля! Браво, браво! Добро утро! Наспахме се, вчера беше много хубаво. Имаше програма в ресторанта, в който бяхме, Банските старчета. Оправяме се лека по лека и сме предвидели лека разходка над Разлог. Ще видите къде ще отидем след малко. Отиваме сега да видим как стартират участниците в Пирен Рън. Както добре може повечето от вас знаят, Сдружение Маратон организира
5 състезания от центъра на дадения град в подножието на планината и оттам целта е първенеца на планината. Така че днес участниците са се запътили към връх Вихрен и сега отиваме просто да наблюдаваме старта. Щупа да не се кача на високо. Доколкото успявам да видя от тук, идват всеки момент. Охо, много са бе! Това Гено ли е бе? Давай Гено! Натискай Гено! Браво! Успех, момчета! Веранина, успех, Веранина! Бре, е, много бе! Мале, мале, много хора, аз не подозирах, че чак толкова много хора ще вземат участие. Ай, капитане! Нещо се забави! Нещо ме кажи да намалим малко. Познатите ли момчета от някъде? Чуете ли съм ви? Здравейте! Това момче не го познаваме. Ти ще качиш ли става по-добър? Абсурд! Намираме се в Разлог, отиваме нагоре към една от панорамните площадки тук. Обсъждаме кой от коя стена е изгорял повече от вчера. Дани, ти от коя стена си изгорял повече? Тази. Уу. А кръчето да не показвам? Не дей. Не е за показване. Аз само малко на ръцете. Чудна гледка. Ако някой се е изморил от изкачването, ето един хотел, където може да пренощува, ако се чувства, примерно, насекомо. Тъй като знаем, че в последно време няма никакво значение дали си мъж или жена. По принцип имаш право да избираш какъв пол си всеки един момент. Ако се чувстваш, примерно, насекомо, има място за теб. Топло, жегаво, едно такова много тежко, като гледам и облаците отгоре, 100% по-късно ще праска здраво. Какво значи праска? Не можеш ли да говориш по-изтънчено, по-книжовно? Какъв е това вандалски речник, не мога да си обясня? Кому ви нужно? Места, които са направени с любов и смисъл. Здравейте, привет, привет. Ето и ни възпитани момичета. Ми става много мъчно, като гледам как се разпада това цялото нещо. Направено е с една идея да се събират млади хора, предимно деца, които по някакъв начин да бъдат вплетени в някакъв културен живот, ако щеш. Рецитали, някакви прояви, нещо, изяви някакви. Пусте, събират се малко по-големи, чоплят семки. Не е като да не ви е познато и на вас това нещо. Та, само вижте къде се намираме. Как да не ми става мъчно? Рива планина в далечината. О, това се клати. Някой като се качва... Връх Пирен е в облаци. Не мога да ви го покажа. Това цялото било на Пирен е в облаци.
Кажете сега, ако обичате интервю, кой върх ви интересува? Коя планина? Ето за там. Този знаем, че е Тодорка, а ние Това е Каймак Чао. Дясно вече по последващия най-висок е Тодорка. Не, господиня, къде е? Така. Хижа Яворов тук не се вижда, но е ето там, където виждаш Облак. Снега. Да, снега къде се намира, долу в дясно от него. Последният сняг. Да, последният е сняг, това долу в дясно. На Каймак Чао, защо не сме ходили? С две думи, много красиво. Щастлив съм, че и тук успях да дойда. Благодаря на една от нашите девойки, че ни докара до тук. Тя е била. Една част от нас са били. Пред няколко месеца, когато посрещнахме новата година, бяхме тук голяма банда, отново в същия хотел, в Банско. Тогава беше времето и за празника Сурва. Дойдохме в Разлог, да ставим свидетели на новото кукери и те бяха тук. Аз лично се прибрах с теснонейката до Банско, понеже бях с носията и беше много топло, а то беше много слънчево. Две или три седмици беше, не знам, вече не помня. Бяхме там по билото. Трасето на Парангалица Рън. Да. Айде. Айде, чао. Много приятно с вас. Айде, чао и на нас. Ами може би с тези думи преди малко ще сложа край на това видео. Прекрасни два дни. Така мога да ги опиша. Имаше изкачване във високата планина, щурти, много смях, но най-вече имаше връзка с природата, свързване с планината. Това е нашето хоби, това ни зарежда, това ни кара да се чувстваме щастливи и свободни и използваме всяка една възможност да го правим. Благодаря, че гледахте и това видео. Чао от мен и до много скоро!